След крайна среща между децата, родени през 2000-та година, между Славия и ЦСКА, намираме се вече в стадиона Славия, с старши тренера на Славия. Вашето мнение за двубоя? Смятам, че се получи един добър матч за тази възраст, която играха деца. Така, дерби матч, сблъсъхме между два силни отбора и този резултат си го показва. Равностоен матч и също и резултатът е равностоен. Защо според вас имаше такава нервност в двата отбора? В края на първото по време, края на матча видяхме какво се случи, на какво си го обяснявате? Честно казано, не мисля, че имаше нервност в двата отбора, поне в началото на матча. Нервност, доколкото е чисто футболна, в такъв дерби матч винаги има малко повече напрежение, отколкото обикновените матчове. Напрежението го създават хората отвънка, родители, разни други хора, които идват точно поради тази цел. Да изнервят децата и нормално, те са тинейджери, те се подвеждат много лесно. Когато ги подтиква някой за това нещо, много лесно се поддават. И затова така се случи в края на матча. А пък имаше изравнителен гол, което допълнително допринесе за тази нервност в отбора на ЦСКА. Не смятам, често казвам, че нашия отбор е бил нервен. И така, но това са неща, които няма да смисъл да ги коментираме ние. Точно, всъщност това е интересното, че в тази крехка възраст те вече са научени да успорват съдийски решения и така нататък, което допринася до някакси израстването им, после вече става изкривено някакси. Това е така, това се опитваме да ги отучим, ние да не отговарят, да не репликират, да не се интересуват от съдийските отсъждения, да си играят тяхната игра. Но когато влияят хората отвънка, така се получава, за съжаление. ЦСКА каза, че вие сте мерило за всеки отбор в тази възрастова група. Това ласка ли ви вас като треньор и момчетата като футболисти? Разбира се, че ни ласка е при условието, че аз наскоро поех този отбор. Но те имат доста успехи в годините и нормално да се мерят с тях другите. Крайна сметка, вашата цел предполагам, че е първото място в тази възрастова група. Не, нашата цел в клуба е да развиваме футболисти, да ги научим да играят правилно, да играят така, че да си помагат винаги на терена, да не бъдат егоисти, да играят като отбор, да се учат да играят футбол, пък вече целите ще ги гонат като влезат в мъжки футбол, живи и здрави. Сега не гонат такива цели. Първо, второ място няма. Това не е значение при децата. Поне за нашата школа. Учим ги да играят правилно, да играят футбол, да се раздават на терена и да дават пример на другите. Това ги учим.